Жена ми изневери. Да й изневеря ли? Здравейте. Интересувам се силно от вашите коментари. Ситуацията е следната. С жената до мен сме женени от 6 години, имаме дете, добър живот и много хубави моменти заедно. Но преди време я хванах да си говори с някой си за това къде ще ли да се виждат, касво да си правят, без да навлизам в болезнени подробности. Оказа се, че е с 20 години по-голям, тя е на 26, и са се изчукали няколко пъти и продължаваха да се оговарят. Жена ми се разстрои много, разказа ми всичко, говорихме, без панаири, поиска прошка, разкара онзи и така. Само че сега от месеци нещо една колежка открито ми демонстрира, че иска да я опердаша. Много е предизвикателна, с големи цици, малко дупе, червенокоска. Все идва при мен да си пие кафето, флиртува много съблазнително. На последната командировка се появи на коктейла с супер къса рокличка. Не се отдели от мен и поиска да я изпрати до стаята, а там ми каза, че следващия път няма да ме чака и ще дойде директно в моята. Чудя се какво да правя. Да си я чукам ли тази и да тръгнем отново по пътя на тайните и лъжите с жена ми. Или да остана верен. Въпреки че аз бях направен на глупак преди време,